Хей, мами, здравейте! Лятото е към своя край. След по-малко от месец децата ще тръгнат на училище, на ясли, на детски градини и какво се започва? Отново сополки, отново кашлици, отново температури, 3 дена на детска градина, една седмица вкъщи. Вие започвате да се изнервяте, шефовете ви се изнервят, защото отсъствате от работа. Но аз ви предлагам да спасите положението с ето тези два продукта. Първият продукт, това е течна коластра. Течната коластра, знаете, е 3 пъти по-силна от противогрипната ваксина. Течната коластра на LR е произведена от коластрата на крави от Швейцария, от Германия, по специална технология, която запазва абсолютно нейните качества. Другият продукт, който ви препоръчвам, това са течните витаминки. От 21 концентрат от 21 вида плодове и зеленчуци с добавени вътре витаминки от група В и Д. Тези два продукта съм сигурна и ви ги препоръчвам, че ще ви бъдат от голяма полза. Казвам ви го от личен опит, защото това са нещата, които даваме на моите внуци. Ако искате и вие да защитите своите дечица, да боледуват по-малко или да се справят бързо с болестите, пишете ми. Има профила ми в Instagram, има профила ми във Facebook, така че където и да ми пишете, ще ви консултирам и ще ви дам насоки. Ако това видео ви е било полезно, моля, поставете лайк. До скоро! Довиждане!